Значи, добре, ти сега ме поставиш в много изгодна сделка. Значи, данъчните сега ще ме приватизират и ще ме подкарат и ще има ти заменяш вейпчета за алкохол. Значи, това е незаконна сделка в лицето на държавата. В абсолютно никакъв случай няма да заменяш още едно вейпче и за данъчните тогава. Благодаря. Значи, ето вече имаме и рушвети и честа. Откупихме ли те? Не точно. Мисъл... Почти, близко сме. Чао малко. Обаче, ето вижте, момичето е хубаво, аз съм хубав, така че и двамата сме хубави. Чай, това Вали, Вейп Про. Ето, ви взимайте ги тия вейпчета, купуете на Поразия. Това е най-доброто на пазара, което може да си позволите. Леле, май ще има още едно ергенско парти и още една сватба. Нашата. Леле, добре. Не си мой тип. И аз си ми давай подаръците. И аз си ми давай си. Не мога вече, обърках се.